Знам. Кутрук. Затворено. Що не тръгна нагоре, то луди, бе. Що ще правим нагоре? Ето тука нагоре. Пламен на Бършама пътя. Ето тук нагоре можеш я кара. Е, къде ще ходим натам? Е, там къде му си идва тук? И ресторанта отиваме. Верно ли? Да. Абе, е бъл майка. Това път е на Бършата на един път, явно. Явно затворен път е. Мотивна така като Бършата не мога да се отдава. Се прибираме? Да. Точно както дръво пълно. Да. И вибата е, беше затворен път. Те да знаем вибата, че е затворен. Аз ще май да продължи балко нагоре. И вибата е, това е късмета ми днес. Е, другото е на към задните да ходим. Караш се дома на глеба и те това е. Гара няма най-интересно. Не с летни гуми. С зените. Мене е тая Ивана, да не я слушам, мама и покажа. Мама и покаже на мъг. Вратително е. Само ръчни си дърпи. Какво да прави? Има вода от стопа, варта. Да. Drinker fluid water. Нямаме клипчета и не се правят, не се пускат номерата. Да? Като снимаме клипчета да не се виждат номерата на колите. Кой номера? На колата. Защо? Що? С него ще караме или? Па, на къде ще иде? Той де живе? Малост или трудно? Гърлято му виснало това. Става ли виснало, гърлято? Вика, че скоро ще си ходи нещо. Вика, сигурно ще е диференциал. Защо не? Тия хора, какво има да живеят тука за зимата? Какво има на море? Е, тук. А то как ми да легнали полицаи? Малко. So,
леко му закача това. Това малко вода има в стопа. Много. Хубен кило. Може да отдела риби. Да. Ето и трябва да я пощава. Ако така от тръгай да си хвана. Да. Асфалт. Еми, айде, де! Е, това струва малко повече, де? Не, образно казвам. Да, поправим се. BMW Power тире BG! На Honda пише BMW Power. Това трябваше да го снимаме и го пратиме на Даша. Ало, аз тука работя го. Това е Бояна, е тука са декорите. Тука даже и ABS не се включва. Аз тук филмовия център не го знам къде. Е, тук от десно. Да? Не, това е. Да, ляво. Да, да, от ляво. Следно, ясно ляво. Е, тук от ляво. Тук са декорите всички. Е, това беше партия да... Тук, бата, тук работех. После трябва да пратиш да му пратих клепчетата. Пресно, да. Хили, то се чу даже как задра. А то запира на улицата, чувак. Има ли е пъти какво? Е, за... това е перфектно.
чакай, за спанчал ви, така ще се радиш. Обратно? Давай! Следваш бе да потия във майка. Там от другата страна повечето сняга. А така. А, и красота. Изтъпахме на асфалта и... Красота, красота. Очаквай да чуя стълба в мой сън. Видя ли? Усети ли го? Стълба не беше толкова близо. А, уя ми не беше. Абе, въобще не беше близо, момче. Айде са. Асфалта, трудна работа. Не е полегна ли? Вече добре кара, гледай какво става, че яко го държа. Дели, че имаше путка отзада, ме момче. Постоянно знаеш колко му се лепат путките заради колата. Нон-стоп. Нон-стоп, бати. Нон-стоп му се лепат путките заради колата. Не кажа, че по BMW за 3 секунда, айде. Ти не му правиш таки изпълнения с BMW за 3 секунда. Зависи. Кой е BMW-то? Как се издрапа, момче, на сантиметри от стълба! Ласката, какво ли е твоя стъл? Аз се подмокрива готова да... На сантиметри от стълба! Малко задерал долу кърнето. Да. Искри фърчат между другото. В момента не е повече от 160 см. Пак не го.
Ние какво ще ходим ли? Те да знам, че да са. Той ще ходим. Няма му кажем. Не, няма му казвам, а... Сей, сега какво ще го знам. Да, ще го знам. И старшината тук пресича с палката ме гони. Ама ми беше късно. Ама на отиване ли? И навръщане. Давай. Аха. Горе, долу. Нема въртяш момент. Не, четвърта врата. Така ли се прави? Ами бе, каква страст. Те ще го изкосват до утре. Но най-малките част няма да я пипка. Там никой не е чист. Еба. Еба, много е някакво такова, никакво. Че ту има, ту нема. Тука не е минало да си чисти. Тука има. Тука си нема вата сцепление. Тука има всичко, бяха. Дай! Я запря след за малко на въздух, ти се върти. Ерик му е лош, май. Да, стана ми малко лошо. Ти се върти. Ти си се върти, ми казваш. Трябва да се спърдята. Айде, давай. Много са слаби тя. Кой? Не държат. Ерик най-вече, той не държи бата грам на изпълнение. А ти как? Как захапал, рад? Захапай, забеши. Давай. Това беше най-доброто, дай! Че там беше много добре. Yes, бе! И да спря. Точно така, това беше цвета, също. Много добре се получи, ей. Дай! Давай сега. Дай бе, казвам. Тук направо се спира веднага. Ей, момче, гледай какво става, бе, ти от ли си? Много добре върви, бе, даже бих казал аз. Не, сякак няма въртящ момент. Не, тук много добре се получава, е така. Бобе, трябваше да снимам рап. Трябваше, верно. Имаше няколко пъти, къде много му върза. Бобе, why you know снима? Because I have big dick. Because you don't have big dick. Много, на няколко пъти се получи много добре. Бе, тук е човек. Направо човек тук как няма сцепление и е някакво... Някакво какво става човек, веднага за хап. Юро, искаш да чистиш кожа си? Давай. Просто нека спови да слезваме и бив да се въртете. Абе, това ти от ли си на бати якото е? Гледай какво става, уф. Я нямам проблем, Ерик. Ама на четвърта не става? Не, на четвърта това. А втора ли бе? Ерик се издрепва зад малко тече. Юро, да, може ли само смисъл? Просто да слезе. Бата, ти къв човек си, бе. Пиян. Абе, как пиян въобще не е? Отзаден не мога, отзаден не ми понася. Я пробую.